Здравейте! Днес ще ви запозная с тази леко ажурна, пластична и много лесна за плетене плетка, която кръстих Джоана, на възрастната дама, в чийто канал я видях. Линк към канала и ще ви оставя в края на видеото. Да започваме. Плетката е от 3 бримки и един единствен ред. Сваляме крайната и плетем. Една опакова наметка, 2 заедно опаково за предната стена. И това е цялата схема. Опаково, наметка, 2 заедно. Опаково, наметка, 2 заедно. Опаково, наметка, 2 заедно. Опаково, наметка, 2 заедно. Крайна бремка. От обратната страна продължаваме по същия начин. Там, където сме имали 2 заедно, започваме с една опакова наметка, 2 заедно. Опаково, наметка, 2 заедно. Тази плетка е толкова лесна, че е подходяща и за съвсем начинаещи в плетенето. И в резултат на тези два еднакви реда получихме тази оребрена, еластична, ажурна плетка, която става за шалове, защото е еднаква от двете страни. Става за блузки, наметки и всичко, което искате да се плете лесно. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!